гледам над 10, ляво ако има някое голямо. Добре. Но аз като гледам... То ти казваш ляво и дясно, ама ти вървиш така. Аз винаги вървя по часовниковата стрелка. Добре. Даже и като почвам, вървя от 30, виж как, така съм свикнал. Добре. Как си свикнал? Важното е Така. да следва технологията на всеки. Сега, аз колчето хубавото е, че го виждам повече. Да. Иначе, когато съм в друг кръг, дето няма колче, там слагам нещо, да горе-долу или па някоя да роза, да знам къде е. Ориентир. Окей. Сега да ти кажа, 30 см не съм видял до сега. Тя методиката е за цялата държава. Цялата държава предполага се, че в иголистните гори е по-голяма вероятността. Добре, няма. Ние попаднахме в такъв кръг, който е почти без дървета. Който е почти без дървета. Тук е водена санитарна сеч. Виж, това е изкърпено. Да, това е изкърпено. Мисля, че е водена Да. Не е друга. Санитарна. Това го сечнахме животно, то не сме да се покаже. Добре, това кръг ще свърши. Добре. Горе-долу сега разбрах.